И здравейте, тук правя клипче за информация с нещата, които се случват в ThreadPvP. Вече може да гласувате кога ще бъдат евентите. Като трябва да си купите книга, купувате книгата, пишете тук час, така, тук пишете пак час и така. Може да пишете кандидатури на скайпа на ItsConnect. Има томбола за ранг и айтеми в неговия канал. Време го промених по Hitbeta вчера. Май старата къща, която беше преди, ето там. И яднах главата, която беше преди също там. Яднах някои глави, където са като камери. Warp Mining вече изтрит, защото имаше малко фейлове с него. Друго. Да, това е. Също ще има IP в описанието. И също може да дадете съвети или да кажете какъв лор да повторим за евенти също в коментарите или на скайпа ми. И да, това беше.